Ето, виждате как съм потънал. Това е второто видео вече. Поклоните се разхождай, Нейков, разбира се. Поклоните, разбира се. Няма по какво. Потънах тук 2 метра, аз заради това прекъснах първото видео, това е второто. Час, 2. След рекламите. Няма реклами по BTV и по нова телевизия, това е на живо. YouTube, световната мрежа, дами и господа. Ето, виждате, какво оцеляване, каква смелост. Това е българския мъж, да. Виждате как се бори с зъби и с ногти, да, това е българската мощ, дами и господа, българската мощ. Да, сега, виждате, тук има клони, няма как се мине, качваме се нагоре. Тук малко като Сандукан, ма без вата ножа. Опа! Така! И се измъкваме и от тази тундра, дами и господа. И от тази тундра се измъкваме. Така, давай, Нейков! Ти си Нейков! Български юнак, така! Гледай! Това беше! Виждате, малка зона, но въпросът е, че двамата, ето, измъчихме се, но се сборим. Така, дай ги. Така, българския дух няма сили. Ох! Снимай наляво, снимай надясно, дами и господа, просто нямам сили. Хем върви, хем тако. Ето, показвам и пътечките. Ах, тези пътечки, кози пътечки, невероятни, поредни, не футболни, планински драми, дами и господа. Планински драми. Какво нещо, каква развръзка, дали? Отбора Георгиев Нейков ще стигне до крайната цел. Магазина Лидъл. Да пие една студена бира. Ще пие ли студена бира? Ще пие. Да. Сега камъните падат. Опа, камъните падат, ма няма падат от небето, защото няма се стигне до добро. Ето. Така, тук имаше една пътечка, минахме с Нейков. Сега тук стъпваме бавно. Нямам сили, дами и господа, хем да приканвам, хем да вървя, хем ранцата да мъкна, но въпреки това го правя всичко. Всичко заради вас, моите фенове, неуморните фенове в YouTube. Влезте в групата Коко Тайсъна, Коко долна черта Тайсъна и ще видите всичко. Всичко невероятно от тук до самия изход на тундрата. Разбирате ли какво ви го? Ето, това е равнина. Тук вече може да си говорим на теория. Разбирате ли? Не остана нищо вече, както се каза, за дишане. Ето, сега давам апарата на моя приятел Нейков. Снимай, Нейков. Само снимай, така. Да ми покажа аз за какво става дума. Слагате раницата, храната ви трябва да е отпреде и удрете едно студено българско питие. Боляка в момента, търновско, както се казва, на здраве за всичко от Велико Търново. Ето това се казва вече. Ето, чакайте сега. И компота, българска винна компания. На здраве, няма как да поздравя от Велико Търново, това вече е произведено във Варна. Така, сега смазахме малко езика. Девин, произведено от планината, ма това е планината. Така, загряхме вино, бира, газирана вода, затваряме раница. Така, снимай планините, Нейков, снимай краката ми, снимай. Погледни, това е българския мъж, това са крака, това са оцеляване в планината. Така, сега раницата вземаме, слагаме на гърба, вземаме апарата и продължаваме нашето преживяване. Така, виждате, тук където се изтича ръката, няма минем от там, ще минем отстрани, така и продължаваме. Защо? Защото, виждате ли насреща? Там точно, точно там насреща е равнината, която ние толкова чакахме, колкото мина. Това е красота, вече е красота. Вие от тук не виждате, но аз като се доближа ще ви просто какъв бент е образуван. Просто нещо, какво нещо. Само елате да видите какъв канал. Погледнете, не, такова нещо няма. Просто, къде ще видите само? Погледнете бент, водата няма откъде да. Но ето там,
Там е и същината на целия ни разговор, дами и господа. Просто там е направено, където водата да се чита. Сега минаваме. Виж, направено е. Направено е по-балкански, така по планината се мине да подишаш чист въздух, както се казва. Но ето там, аз ще ви покажа същината. Същината, откъдето минава тази вода, когато станат големите порои. Виждате ли? Виждате колко е широко, какъв диаметър, какво нещо, какъв радиус. Който е учил 7-8 клас ще разбере за какво става дума. Който не, няма. Ето, продължаваме. Ето, планини. Ето, виждате как Нейков крачи спокойно и широко, след като е минал през тундрата. Тундрата, голямата тундра. Разбирате ли за какво нещо става дума? Аз просто нямам вече сили. И да ви обещая, аз честно, утре няма да мога да направя никакъв клип, за което се извинявам, защото просто няма да имам глас. След толкова голяма реч, която съм дръпнал днеска, просто не. А пак този младеж отпреде преподава в Винса, всеки ден по 3 часа преподава реч. За това, моля, бурни аплодисменти за него. Моля, бурни аплодисменти. Да, какво видя? Покажи тук те, покажи. Не става, шпатни, на чешки. Но както е, не става на български, така продължаваме, ето, виждате. Дъното на реката е някакво млеко. Да, дъното на реката, но тук вече идват склон нагоре. И така, както се казва, ние минахме през сървайвъра на България. Ето, този човек, това Копеле Нейков, той успя, разбирате ли, той успя. Благодарение на моя милост, който успях да снимам, успях и да вървя, успях и да се направя краката мале-миле, стигнах до тука. Така, пожелавам ви приятно гледане и всичко най-хубаво,